Здравейте! Днес ще ви разкажа още една интересна и полезна тема за нашето здраве и това е магарешкото мляко. Използвало се в Древна Гърция и в Древен Египет. А знаете ли, че може да се консумира и сурово? Защо? Защото няма в себе си бактерии, както другите млека. Магарешкото мляко представлява една от най-добрите функционални и пробиотични храни. Също така и запазва здравето на нашия организъм, защото съдържа в себе си от над 300 вида полезни вещества. Магарешкото мляко съдържа в себе си едни много редки протеини, благодарение на които дават антивирусни, антибактериални и имуностимулиращи свойства. Магарешкото мляко е богато на лактоза, на антибактериални и антиалергични ензими и съединения, които участват в биосинтеза на колагена и на растежа, развитието и приспособяването на новороденото. Богато е също на витамин А, B12, Е, Д, калций и съдържат в себе си 60 пъти повече витамин С, отколкото другите видове млека. Има в себе си и минерали и омега-3 и омега-6 масни киселини. И колко всъщност е полезно и ценно магарешкото мляко за нашия организъм, можем да се убедим, като чуем и неговите ползи. За какво всъщност помага? Ще ви споделя 10 ползи от консумацията на магарешко мляко. Първа полза – повишава имунната система. Втора – подобрява и възстановява чревната микрофлора. Трета – забавя процесите на стареене. Четвърта – при кожни раздразнения, дерматит, псориазис и други такива. Пета полза – използва се при развитието на ретината и на мозъка. Шеста полза – в превенцията на сърдечни съдови заболявания. Седма полза – има установени ползи при болестта Алцхаймер. Осма полза – при астма и респираторни заболявания. 9. Осигурява добра здравина и развитие на костната система, както при бебета, така и при деца и възрастни. Също намалява риска от развитието на остеопороза при възрастните. И 10 полза – редуцира теглото. Като заключение можем да установим, че магарешкото мляко е изключително полезно и можем да го наречем като еликсир на здравето. Последвайте ни за още интересни и полезни теми в Instagram, Facebook, TikTok, YouTube и на нашия сайт Nutrito.bg. До скоро!